Здравейте на всички, аз съм ResGames и днес ще направя едно ревю на новата ми камера. Нека видим коя е. На Logitech C270, която всъщност, първо да кажа, че снима 720p качество, което за мен е доста добро качество. Точно поради тази причина си я закупих. Какво да кажем? Тук в характеристиките пише, че е 720p HD де факто. 3 мегапиксела камера, с която може да правите различни снимки, нали, бързо като скриншот все едно. Има микрофон, който честно казвам аз няма да използвам, и автоматичен фокус, който е доста готино за тази камерка. Максималната скорост на опресняване, или т.е. FPS е 30 FPS, което на мен повече не ми трябва. И разделителната способност е 1280x720, което точно прави 720p HD. И е с USB порт. Нека погледнем вътре какво има. Така, защото аз не съм я отварял, честно казано, и сега малко трудно ще отварянето. Оп, хайде бе. Паси кутията. Та кутия няма отваряне. Ай стига бе. Ще ни трябва ножче, сега се връщам. Нямах ножче, затова взех ето тази ножичка, която имам още от 3-ти клас. Така, нека отворим тук това. Сега. Ай стига бе. Какви са те? Що са го лепили така? Като че ли някой ще го открадне. A few moments later. Добре, справихме се с трудността. С първото изпитание да направим ревюто на тази камера. И така. Тук първото нещо, което виждаме, е касовия бон, който всъщност няма да покажа. От сумата 55 лева и 74 стотинки. Вау. Добре. Това явно тук са инструкциите за тази камерка. О, айде фокусирай така. Това са инструкциите. Тя всъщност може да се ползва за лаптоп, за лаптопи, които поддържат Windows 8, Windows 10, Windows 7. Това е супер. Но обаче също се ползва и за компютър. Аз точно поради тази причина съм взел. Така, нека разгледаме тук какво има. Това е нещо, което мене много честно казвам не ме интересува. Това са дълги инструкции тук. Това тук е точно това, където при малко видяхме, как се поддържа, как се поставя, как се слага, как се движи и така нататък. Това тук явно са инструкциите, които са на много езици. Има със сигурност и английски език. Опа! Леле, от бързането изкъсахме това инструкциите. Добре. Така. Добре. Има доста разширени инструкции има тук. Ето английския тук. Тук пише за батерията, за захранването, колко градуса може стигне, 54 градуса е паси камерата, дай стига. Добре, нека ги съберем тук тези инструкции, да ги оставим настрани. Това тук какво е? Това е гаранционната карта. Това е гаранционната карта, така показвам, защото не стане някакъв проблем. И така тук вече са кабелите, които са поставени доста интересно обаче. Нарочно, за да не мога да ги извадиш. Но ми харесва това, че са защитили толкова добре камерата. Остава, те са закачи добре. Оп, нека извадим камерата да я покажем. Айде бе, пичага. Ми каза, че и с камерата ще стане нещо. Уха, потнахме обаче камерата, с която снимам. Оп, така. Какво става, бе? Леле, какво? Това е доста оплетено, бе. Добре, чакайте сега.
2 hours later. Добре, кабелчето горе-долу на мен ми се струва, че е около... Айде да фокусирай, моето момче. Айде камера, фокусирай, така. Сигурно е дълго около... 2 метра някъде и ето това е камерката на Logitech. Лоп, пак фокусирай, моето момче. Айде да фокусирай, бе. Така, 720p. Една стана мръсничка, това ще го позабършим после. Камерката иначе е доста интересна, доста ми харесва. Оп, първите неща, които мразя, ето тук. Обаче хубаво, защити ли се камерката от нараняване, от тия работи? Ай, стига, бе, тази камера е доста защитена, бе. Това стана много дълго, бе. 6 минути аз се разправям с камерата. Айде, стига, бе. 12 seconds later. Това е камерката. Доста приятна, доста хубава. Ще я поставим и мисля да я тестваме. Как изглежда, как снима и така нататък. Така че след малко се прехвърляме на компютърът. И ето ви тук на компютъра. Това е невероятна камера всъщност. Нека погледнем настройките на камерата, как съм ги направил. Ето това е камерата тук. 30 fps. 1270 на 720 резолюция. Това тук не знам какво е, няма и да го пипам. Непрозрачно 100%. Тук това е за микрофона, всъщност не бих го използвал, защото няма нужда. Не ми трябва този микрофон, може да си е много добър. Тук, както виждаме, това е цветовото пространство. Аз го бях сложил на 601, на 709. Какво ще стане, бе, хора? Ако пробваме. Я видим какво ще стане. Дали ще се натоваря повече камерата, не знам. Но това няма никакво значение, защото ето това е камерата. Така ще изглежда тук как снимам. И всъщност камерата е доста добра, като увеличим няма никакви проблеми. Нито е така размазано, нито нищо. FPS е невероятен, 30 FPS добре си вършат работата. Нищо, че не е 60 FPS, това няма никакво значение. Камерата е страхотна за парите си, за 55 лева и 74 стотинки, да. Невероятна камера за тези пари. Така че, ако някой е решил да си закупува камера за използване на записване на геймплей или стрим, това е камерата за вас. Това е... Вместо да си изръстите с 100 лева за някоя камера, тази камера е идеална за тази работа, затова не виждам нуждата да купувате по-силна камера от рода на 1080p резолюция с 60 fps, да, по-хубаво качество е, но това е напълно... Нямам думи аз, тая камера е супер готина. Това е от... Аз мисля това да бъде всичко от този клип. Надявам се да съм ви помогнал с решението дали да си закупите тази камера или не, ако сте решили да купувате, разбира се, някоя камера. Резолюцията е супер готина и FPS си оказва влиянието, както виждате тук всичко е невероятно, като си приближа всъщност фокуса много... Да, действа всъщност. Горе-долу действа фокуса. Невероятна камерка, както виждате. И като правиш така, не се размазва. Супер камера е това. И аз мисля това да бъде всичко този клип. Надявам се обратно го гледате, ако било така, не снете един лайк. И разгледайте останалите ревюта или клипове на геймплей в моят канал. Това беше всичко този клип. Надявам се обратно го гледате. Чао, чао!